злото намерение. Във всичко това... Зло? Правим го за забавление. Приятели, чакайте ме! Гравитацията тук е закон, това е общото мнение. Само че ако решиш да летиш, това е твое решение. И ако искаш да се извисиш, опитка да си подариш. Защо стоиш? Хайде бързо тук е ла. Да полетиш, да! Да полетиш, да! Да полетиш, да! Да без да се боиш.